Ицка, само да разкажеш с каква диагноза беше ти? С дискова херния на ломбалните прешлени, като изпитвах постоянна болка в кръста, независимо дали е по товар, без товар. Постоянно ме болеше, беше ми трудно ходенето, имах проблеми с левия крак, като на моменти изтръпваше. Горе-долу след първата манипулация на първия час почнах да усещам облегчение, болката да отшумява и така занапред със всеки един изминал час аз се чувствах по-добре и по-добре. И със всеки изминал ден се чувствам по-добре и по-добре. Имаше ли лечебна криза? Защото повечето хора не знаят какво е лечебна криза. Лечебна криза не се... Тоест да се появява болка, да изчезва, да се появява на друго място, да... На друго място появи се болка за много кратък период от време в дясното коляно, но шумя може би за час-два. Да. Ти би ли препоръчал остеопатичните процедури? Да, с две ръце. С две ръце. Добре, Ица, благодаря ти.